святи, праведни в името на Исус Христос, Боже. Те моля днес, Господи, за всички болни, Господи, всички угнетени, Господи. Отче, издигам пред Теб, Господи, всички болни, Господи, всички, Господи, които са болни от рак, епилепсия, тумори, женски заболявания, чернодробни заболявания. Моля Те, Господи, в името на Исус Христос, Боже, да се прославиш, Отче, да се прославиш със своето изцеление, Господи. Милост просим, Татко, днес, Господи. Знаеме, Боже, че за Теб няма нищо невъзможно, Татко. Докторите може да кажат всичко, Боже, но Ти си този, който решава последната дума на живота ни, Господи. Молим Те, Татенце, днес, Господи, да дойде освобождение, Боже, да дойде изцеление в името на Исус към всички мои братя и сестри, към всички наши деца, в името на Исус, в кръвта на Исус. Раба шикараба сая сарамандара, Джизес. В името на Исус Христос, Боже, прослави се, Господи, във всеки един живот, във всяко едно семейство, Господи, защото Ти си верен, Боже. Благословен да е Господа, който е по-велик от този, който живее в света, защото имам сила само чрез Господа. Исус Христос. Исус Христос е Господ. Благословен да си, Царю. Благословено да е името Ти, Татко. Дай, Господи мой, в името Ти, Свято Боже, изцеление, Господи, към всички, Боже. Прослави се, Отче, в живота и на всички мои брати и сестри, Господи, защото Ти си реален, Ти си истински, Боже, и ние на Тебе уповаваме. Нека Бог да Ви благослови с пълно изцеление. В името на Исус Христос Ви благославям днес. В името на Исус Христос приемете изцелението. Бъдете благословени, братя и сестри. Бъдете изцелени. Бъдете вярващи, защото Господ иска само вярата от нас. Всички изцеления идват чрез вяра. Бъдете благословени и вярвам, че Господ ви изцели в този час. Амин. Амин.